Значи, ти при кого учиш, бе? Ами при вас? Не, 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 не учиш при мен, не го виждам. Какви са тия работи? Ляво коляно, десен крак. Какойто и сега, можеш ли да ми обясниш? Ами това са Не, рисунки. не можеш да ми обясниш, спри да ми се обясняваш. Какви са тия наркоманските истории тук? Ами аз просто За реших. утре 8 вази. Е, пак ли вази? Да, пак вази. 10 чабарат обаче, защото много знаеш.